Не. Айде, да не мине оттам. Добре, що се отказа? Почва се. Там ще е дълбоко, бе. Не, колко си дълбоко. Няма страшно, давай. Давай напиляй, бе. Ти си с мрежичка, няма страшно. Какво търсиш те? Няма, бе. Това е такова. Назад няма. За камъна имам. Ето и лето. Аз ти казах, че съм с локвата, ти не твои кампори. Пусте Назарева. Досили го, бе. Он ще хвана твоя клон, ще му се изчупи на момчето колата. Клона. То той беше дърго, ама... Ти казвам. Бах ти го, стана.